Снимай, то я могу брызу скотчу. Вымазай, видео. Още по-вкусно. Още един път. Камера не стана хубав, моят момче. Ай, сега са хлазни, после по гъс. Да са пускани всички. Правай се на най-широкото. А, няма само те, че е интересно. Между две дървета, а не? Да, да, е. Много си скучен. Мога прискочи дървото. Мога да. Ай, нормален. Ние тук е храста, храста. Дай храста. Прескочи храста. Кой е храста? Той ще го прескочи. Ето, ето. Ето, мога, но он не мога.